Виж как върви. Това не е от пътя, сега ще видиш старите линии къде са минавали. Виждаш ли? Тук вече е много криво, сега извинявай. Виждаш ли? Намираме се на булевар Ботевградско шосе в София. По какво може да се ориентирате? Разбира се, разбитите тротуари, стърчащите шахти, в които ако някой така не прецени нещата, може и да пострада сериозно. Другото, по което може да се ориентирате, за да сте сигурни, че сме тук, това са неизхвърлените боклуци, които са зад нас. Но все пак ние сме сдружение, което се занимава с пътна безопасност и колкото и да ни тормозят на изхвърлените боклуци, ще ви покажем нещо друго. Поредната пътна маркировка, положена от някого за сметка на данъкоплатците на София, положена, меко казано, безобразно. Това точно след една-две седмици изобщо няма да го има. Но да и се абстрахираме дори от това, за пореден път сме свидетели на крива маркировка. Общо взето абсолютно извращение е направено тук на столичния булевар Ботевградско шосе. Не знае как на никой не му прави впечатление, че булеварда, всъщност асфалта на булеварда е напълно износен, че той е за подмяна. Не знае как ни ме направи впечатление, че трябва да си почистят тревата или поне най-малкото да го измият този булевард преди да положат маркировката, не да се полага директно върху праха и върху прораслите треволяци. Но това е положението. Явно софиянци заслужават това, такава маркировка, независимо от това, че ни уверяха, че са слагали някакви грундове специални, че била много качествена. Общо взето стари проблеми, които очевидно не намират никакво решение. А самата маркировка е с толкова ниско качество, че това са ни пари хвърлени на вятъра, които излизат от нашите джобове като данъкоплатци.